Здравейте, момичета! Днешното видео е един так, който видях в канала на една от любимите ми влогърки, Ля Синдина. Тя е италянка и прави страхотни видеа, страхотни гримове, много хубави. Ще ви оставя в инфобокса връзка към нейния канал, ако искате да хвърлите един поглед. И също така много скоро, април месец, ще извадят на пазара тяхна марка мейкап, която ще се казва Мулък и ще бъде с натурални съставки, което ме радва много и нямам търпение да излязат на пазара, за да мога да си взема нещо. Но така преминаваме към тага. Той има някъде около 40 няколко въпроса и оригиналният беше с 50, но някои от въпросите сметнах, че не са подходящи и ги примахнах аз. Тага се казва "Опознай ме още" и така че да разберете някои любопитно нещо за мен. Започвам веднага с първи въпрос. С каква дреха си в момента? В момента съм с една блузка, такава широкичка, с джобчета тук. Ето, съвсем обикновена семпла от Тезенис. Била ли си влюбена? Да, 2 пъти и втория път, когато се влюбих, беше в съпругът ми и това. Колко си висока? 167 см. Колко тежиш? Ще го пропусна този въпрос. Имаш ли татуировки? Да, 1, 2, 3 за в момента имам. 3-4, извинявам се, 4 имам за в момента, но съвсем скоро ще си направя и още една. Пирсинг, да, един на веждата, който махнах преди много време заради работата ми. На носа съм имала още от 15 годишна, си бях направила. На ухото имам, освен нормалните, още 3. Това никъде другаде не се справила. Любимо нещо по телевизията. В смисъл, какви предавания обичам да гледам? Предимно забавни и релаксиращи, но също така обичам да гледам много и новини. Обичам да гледам тези шоута, където са за таленти, тип като България с Got Talent, подобни такива, или други шоута американски и подобни такива. Също обичам много да гледам предавания, в които правят традиционални рецепти, тук италиански за готвене. Така си правя бележки и след това изпробвам някоя нова вкусна рецепта. Любима марка дрехи, обувки. Нямам любима марка, не съм никога била почитателка на само една марка или нещо. Искам обувките или дрехите, които нося, да са ми удобни най-вече, защото когато се чувствам удобно, се чувствам комфортно и не бих казала, че имам. Марка косметика също нямам за в момента, защото вие знаете, че аз отскоро минах изцяло на екобио, така че все още не съм си изградила една марка козметика, която наистина ми харесва много. Ако наистина мога да кажа до този момент, кое ми харесва много, наистина не съм останала разочарована от нито един продукт на Бенекос, що се касае за мейкапа. Какво ти липсва? Може би още едно дете. Любима песен? Не знам. Има много любими песни. Обичам много да слушам музика. Слушам музика всеки ден. Слушам музика заедно и с Клерия. Тя много обича да танцува, така че всякаква музика обичам да слушам. На колко си години? На 31. Зодиакален знак? Дева. Какво гледаш в един мъж? Аз вече се нагледах и го взех, но предимно трябва мъжът до мен да може да ме забавлява, да бъде щедър, да се усмихва винаги, дори и без причина, и да бъде мъж в истинския смисъл на думата. Любим актьор? Брус Уилис. Любим цвят? Синьо. Може би
По-скоро тъмно синьо, отколкото светло, но синьо. Обичам много синия цвят. Силна или слаба музика? Силна. Обичам и в колата си пускам силна, но през затворени прозорци, защото не обичам като миниш хората да се обръщат след теб. И вкъщи обичам да слушам силна музика, когато съм сама, когато сме повече хора, си я пускам и на нормален тон. Къде ходя, когато съм тъжна? Не знам, може би излизам навън, като тук се разхождам малко и преосмислям някои неща, които са ме довели до това състояние и след това се прибирам с усмивка и не позволявам на семейството ми да разбере, че съм тъжна за нещо. Колко време се къпиш? Зависи, ако си взимам вана, може би около 45-50 минути, там с маските и различни неща, които си правим ние дамите. А ако трябва да си взема само душ, може би 5 минути някъде. Следващия въпрос е колко време се приготвяш сутрин. Пак зависи. Понякога излизам точно за 10 минути. Примерно, като трябва да заведа малката на градина сутрин, нямаме абсолютно никакво време. Пия кафе в движение, тя закусва. За 10 минути съм готова. Но когато наистина трябва да изляза някъде и да се приведа в ред, някъде около час и половина съм достатъчно. Защо имаш YouTube канал? Започнах и така на шега, потикната от вас, всички вас, които ме следите и вече сте станали толкова много, за което ви благодаря отново. И реших, че видеотата са нещо забавно и наистина го правя само единствено заради забавление. За в момента не ме интересува абсолютно нищо друго. Какво би изгасила и какво би светнала? Може би бих изгасила мръсността в хората и бих светнала усмивките на много хора, които виждам, че искат да се усмихват, но просто някак се спират отвътре и аз не знам защо. Какви са твоите страхове? Много ме е страх от змии. Аз май съм казвала в предишно видео, но наистина имам много ме е страх. Страшно много. От друго, от нищо може би не се страхувам. Не знам. Змии, паяци и такива гадни неща, но от змии наистина много се страхувам, докато от паяци може би ме е гнус, не е толкова страх. Последното нещо, което те накара да плачеш. Наистина съм плакала отдавна, за което съм радостна. Да, сещам се веднага, когато се заминаваше майка ми януари месец. Наистина тогава си плаках заедно с нея, защото наистина ми е мъчно. Беше тук за малко и наистина времето отлитна много бързо, когато съм с нея. Последния път, когато каза обичам те тази сутрин на дъщеря ми, преди да заменим на ясла. И аз го казвам постоянно и на двете любими същества до мен и не само на семейството ми, на брат ми и на приятелите ми, които обичам, също им казвам постоянно, защото мисля, че това е една супер красива дума и трябва да се казва наистина на хората, които изпитваш това чувство към тях. Какво означава името ти в YouTube? Нищо. Така реших да кръстя блога, когато започнах миналата година, така кръстих след това и Facebook страницата, така кръстих и YouTube канала, за да има едно еднакво име от всякъде. Не означава абсолютно нищо. Последната книга, която прочете, напоследък не съм чела никакви книги, свързани с някаква литература по-дръзка. Предимно чета детски книжки с дъщеря ми, защото точно в този момент на нея е много интересно с книжките и разглеждаме различни животни, четем различни приказки и така. А какви книги четеш по принцип? По принцип обичам комедийни, в смисъл такива комедийни, любовни, не натоварващи, но обичам, чела съм 99% от книгите на Христо Калчев, обичам много такива вулгарни романи и наистина ми харесват страшно много неговите книги и на още един автор български, който в момента не се сещам, защото книгите са в България. Последният човек, с който говорих. С мъжа ми, той замина преди малко на работа и с него. Последният човек, на който прати СМС. С нощи, чрез WhatsApp, на една от най-добрите ми приятелки, Стелито, която поздравявам. Любима храна – спагети. Всякакви спагети, направени по различни начини. Спагети, талятели, всякакъв вид паста, така да кажа с две думи. В
коя държава искаш да посетиш? Може би на първо място искам да посетя Америка. Наистина много искам да отида в Ню Йорк. Мечта ми е от много време. Надявам се, като порасни малко клера, да успеем да осъществим тази моя мечта. Иначе в друга държава, където искам постоянно да отида, искам да обиколя цяла България, искам да видя всяко прекрасно кътче. Въпреки че когато бях малка, майка ми и баща ми ни водиха всяко лято на почивки в различни градове да разгледаме и наистина беше супер. Но искам вече сега, нямам много спомени за жалост от тогава и искам сега да отида, когато вече ще ми останат реални спомени за винаги. А коя е последната държава, която посети? Ако говорим, или град. Ако говорим тук в Италия, последно, ходихме в Удине на гости при роднини. Последния път, когато съм на някой, с нощи, мъжа ми, извинявам се, тази сутрин малката целунах, когато тръгваше за градина. Последния път, когато някой те обиди. За щастие нямам такива хора около мен, които ме обиждат, така че не си спомням. Нямам представа. Любим сладък вкус на шоколад. Любим музикален инструмент. Много обичам цигулка, не знам защо, и обичам този българския цигулар, който е Васко Василев. Страхотни парчета прави и наистина ми харесва много този инструмент. Също много ми харесва пиано. Винаги съм искала да се науча да свира на пиано, но за жалост не ми се отдава тази възможност. Но ако дъщеря ми би искала, бих записала на пиано със сигурност. Какви бижута предпочиташ? Аз не обичам да нося много аксесуари като бижута, вие знаете много добре. Единствените неща, които наистина си нося с кеф винаги, това са пръстени. Наистина много харесвам. Това. Последният спорт, който си практикувала, наистина не си спомням. Ходя да бягам тук от време на време из вилата, в която живеем, защото тя наистина е много голяма и има място къде, но освен това, последният спорт, който съм практикувала е модерни танци, но преди много години, така че може би не се брои вече. Последната песен, която пя на Ерос Рамацоти, тази сутрин си бях пуснала една песничка в YouTube и си намиках нея. Който е любимият чат канал? Със сигурност Skype. Там най-често си пиша с мои приятели, познати и други хора по работа и така. Това бяха 43 въпроса от тага. Ще ми бъде много забавно да отговорят абсолютно всички, нека да се чувстват тагнати. Ще ми бъде много любопитно да чуя тяхните отговори. Надявам се вие да сте се забавлявали. Думичката, която искам да ви науча днес е в предното видео ви научих как си и в това видео ще ви науча добре съм. Добре съм на италиански се казва sto bene. Надявам се да сте се забавлявали, както се забавлявах и аз. Благодаря ви, че ме следите. Желая ви прекрасен ден и ви пращам много целувки.